Последния работен ден от седмицата. Вие сте с новините на Телемедия. Добър вечер. Започваме с акцентите от 12 август. ЦИК подреди състава на районната избирателна комисия в Пазарджик. В новините ще видите кое е най-дълго проучваното селище в България. Панагюрище отново събира световния елит в тениса на маса. Комисията за енергийно и водно регулиране утвърди цена на природния газ за месец август, считано от 1 август. Тя е в размер на 297 лева и 89 стотинки за мегаватт час, без цени за достъп, пренос, акциз и ДДС. На тази цена Булгаргаз ще продава природен газ на крайните снабдители и на лица, на които е издадена лицензия за производство и пренос на топлинна енергия. От енергийния регулатор уверяват, че необходимите количества природен газ за август са осигурени от Булгаргаз и са сключен договор за доставка на втечнен природен газ. В условията на силно намалени или спрени доставки на природен газ от Русия и повишаващата се несигурност, много от държавите на континента също сключват краткосрочни договори. Тези фактори водят до дебалансиране на газовия пазар и до по-високи котировки на международните индекси, посочват от КЕВР. Оттам подчертават, че независимо от увеличението, данните показват, че цената на природния газ в България остава по-ниска от цените на европейските газови борси. Централната избирателна комисия назначи служебно районна избирателна комисия в Пазарджик. Припомняме, че при консултациите при областния управител не бе постигнато съгласие между политическите партии за състава на комисията. Централната избирателна комисия одобри състав на РИК Пазарджик от 13 членове. Тя ще бъде оглавена от Антони Върбев от ГЕРБ. Това е решението на ЦИК, след като политическите сили в областта не се споразумяха, за да излъчат ръководство на комисията. Според решението на Централната комисия, заместници на Върбев ще бъдат Христина Ганчева от Продължаваме промяната и Васил Стефанов от Възраждане. В този състав на РИК секретар ще бъде Аличи Шмеджиев от ДПС. Продължаваме промяната имат още трима членове: Христо Вълков, Стефан Димитров и Ян Чудрянов. От партия ГЕРБ имат още двама представители, това са Лъчезар Нинев и Боряна Дунгарова. Сред членовете на комисията влизат още Атанас Петров от Има такъв народ, Иван Кагатин от Демократична България, Вилица Нова от БСП за България и Юсуф Мехмедов от ДПС. Решението на ЦИК за състава на районната избирателна комисия подлежи на обжалване пред Върховния административен съд в 3-дневен срок от обявяването му. Предсрочните избори за Народно събрание ще се проведат на 2 октомври. Регистрирането на кандидатските листи на партиите, коалициите и инициативните комитети се извършва в районната избирателна комисия, която незабавно след назначаването си приема решение, с което определя срока за подаване на документи и го обявява на публично място и на интернет страницата си. Крайният срок за подаване на документите за регистриране на кандидатските листи за народни представители е 17 часа на 30 август включително, но не по-късно от 32 дни преди изборния ден. На войната на пътя може да се сложи край. Финалът зависи от всеки един от нас. Настоявам да бъдем нетърпими към всеки, който не спазва правилата за движение по пътищата и застрашава с поведението си човешки живот. Това заяви премиерът Гълъб Донев на националното съвещание на МВР. Какво още каза служебният министър-председател? Чуйте. Служебният министър-председател Гълъб Донев присъства на национално съвещание на МВР. Той призова служителите на реда да направят всичко възможно, за да бъде овладяна войната по пътищата и увери, че могат да разчитат на пълната подкрепа на правителството. Всяко съобщение за катастрофа на пътя, която е отнела за пореден път човешки живот и е причинила страдания и мъка, ме изпълва с гняв. Защото съм убеден, че на войната на пътя може да се сложи край. Финалът зависи от всеки един от нас. Не се намираме от двете страни на магистралите в България. Заедно сме в това безумие. Настоявам да бъдем нетърпими към всеки, който не спазва правилата за движение и застрашава с поведението си човешки живот. Направете възможното и невъзможното, за да овладеем войната по пътища на страната. Уверявам ви, че може да разчитате на пълната подкрепа на правителството и моята лична като министър-председател.
Министър-председателят изрази своето уважение към всички служители от системата на МВР, за които опазването на живота и сигурността на гражданите е въпрос на дълг и професионална чест. Вашата професия е сред онези, в които нямаш право на грешка, защото дори и в дребна неточност или неоглеждане може да постави в риск живота и здравето на много хора. Вашият професионализъм и лична амбиция да изпълнявате отговорностите си възможно по най-добрия начин има пряко отражение върху ежедневието на всеки един от нас. Гълъбдонев оповести, че правителството ще направи всичко необходимо, за да бъде постигнато единодействие на национално и местно ниво в съпротивата с купения и контролиран вот на изборите през октомври. 8926 моторни превозни средства са проверени в рамките на разпоредената специализирана полицейска операция за спазване на закона за движението по пътищата у нас. До момента са съставени 2466 фиша и 621 акта за установени административни нарушения. Акцент в акцията е недопускане на управление от водачи, употребили алкохол, наркотични вещества или техни аналози, както и управление на МПС от неправоспособни шофьори. В рамките само на вчерашния ден са установени общо 32 водачи, качили се зад волана след употреба на алкохол. Под въздействие на наркотични вещества са засечени 33 души. Двама спрени за проверка са отказали да бъдат тествани. Стартираха разкопките на Емпориан Пистирус край Ветрен. Наш екип посети археологическият обект, за да разбере какво са открили учените и доброволците до момента. Преди 33 години на археологическият обект Емпориан Пистирус край Ветрен започват проучвания, които не са прекъсвани и до днес. Това е най-дълго проучваното селище, като през годините са направени различни открития. Обект е открит от покойния вече Мечислав Домарацки. Има редкия шанс още в самото начало на проучването да бъде открит епиграфски паметник, който запазва името на обекта. И благодарение на тази находка ние днес знаем древното име на този градски център, който е изключително важен и единственият за сега проучван в западната част на горно-тракийската низина. В момента имаме добра представа за фортификационната система на града. Проучени са редица жилищни комплекси, които датират от класическата епоха и до ранно-елинистическата. Разбира се, имаме една колективна монетна находка, която е вече публикувана, 552 монети, която е открита преди 23 години на терен. В разкопките отново се включват и доброволци от фондация Балканско наследство. Студентите, които идват в нашите школи, особено тези, които идват от Северна Америка, за тях това е невероятно преживяване, защото археологически обекти от тези периоди, които съществуват тук в България, няма там. Тоест, в момента, в които, или за тези от тях, които учат, да кажем, римска археология или гръцка археология, те нямат възможност да проведат тази практика вкъщи, т.е. в Америката. Затова определено имат интерес да идват тук. Какво ви споделят, изненадват ли ги богатствата, които притежаваме тук в България? Със сигурност. За тях всичко, което ние притежаваме като културно наследство тук е безкрайно интересно. Освен всичко останало, факта на тази хилядолетна история, която имаме тук, е също безкрайно интересен факт за тях, който те уважават и се стремят да научат възможно най-много. За първа година в проучванията се включва и студентът Александър Соколов от София. Цялата идея е да видя дали това ще ми допадне и за сега ми допада много. Какво мислиш за обекта? Защо избра точно тук да дойдеш? Главно заради археолозите, които изучават обекта тук, понеже освен обекта трябва и компанията да е, и с хората да се разбирате, бих казал. А какво мислиш за самия обект? Обекта има много потенциал и се развива все повече с всяка изминала година. Аз, разбира се, ми е първа, но това, което съм прочел, това, което съм видял, дори
Началото на лятото и сега разликата е драстична и всичко върви напред и нагоре. Ще дойдеш ли пак? Да, със удоволствие. Разкопките ще продължат до средата на месец септември. И нещо любопитно, центърът на Пещера се превърна в лятно кино с нощи. На площад България беше прожектиран на шумелият филм «Петя на моята Петя». Пред големия екран дойдоха предимно младежи, до които историята във филма е по-близка. Лятното кино в града е част от събитията, включени в проекта «Програма Лято». Тя започна в началото на месец юли и ще приключи в края на август. Концертни прояви, изложби и театрални постановки привличат вниманието на пещерци и гости на града през летните месеци. Програмата се финансира от Община Пещера. Тази вечер на поляната до параклиса Свети Свети Петър и Павел, по пътя към Свети Константин пък ще бъде излъчен филмът «Сърцето на машината». Александър Сано, един от главните герои в българската продукция, ще се срещне със своите почитатели на място. Гледате новините на Телемедия. Продължаваме със спорт. Централният блокировач Стойко Ненчев се разделя с Хебър, съобщиха от клуба. Волейболистът игра за отбора от Пазарджик 6 сезона. От клуба му пожелават успех в новите начинания, а от своя страна, чрез официалната страница на Хебър, Ненчев благодари на най-невероятната публика, тази в Пазарджик. За шести път Панагюрище ще бъде домакин на световен турнир по тенис на маса. Спортната проява, която ще се проведе от 30 август до 4 септември, бе презентирана на специална пресконференция в Средногорския град. След двугодишна пауза заради пандемията, Арена Асарел в Панагюрище отново ще приеме едни от най-добрите тенисисти на маса. Организирането на турнира тази година се превръща в истинска кауза. Най-важното лично за мен е това, че се преборихме Панагюрище да остане домакин на турнира, което в един момент от преговорите ни се струваше обречена кауза. Въпреки всичко, с общи усилия успяхме да сключим 3-годишен договор с организаторите, през който период се надяваме да ги убедим, че заслужаваме да получим шанс за провеждането на спортно събитие от най-високите им серии. Имам честа и удоволствието да ви поздравя за дългогодишните ви усилия за популяризиране на този прекрасен спорт и за това да запазите този турнир, който с годините се наложи като един от най-очакваните, един от най-престижните, не само тук за град Панагюрище, престижен за България и световно признат. Турнирът ще се проведе от 30 август до 4 септември. За дните от вторник до петък, в които ще се играят квалификациите, входът е свободен, а за мачовете от основна схема от петък до неделя билетите ще бъдат целодневни, съответно по 10 лева на възрастен и 5 лева за дете. За да спазим здравните изисквания и да осигурим пълна безопасност, всички играчи, треньори и участници в турнира ще бъдат тествани за коронавирус преди да бъдат акредитирани. Едва след отчитане на отрицателна проба, те ще бъдат официално допуснати до участие. Екипът, който ще участва в организацията по изискване, е преминал пълен вакцинационен курс. Ще се носят предпазни маски и ще се следи за дезинфекция и спазване на дистанция. Тази годишното издание е с награден фонд от 40 000 долара, което е абсолютният максимум за турнир от тази серия, организиран от Международната федерация по тенис на маса и техните нови партньори World Table Tennis. По традиция на най-перспективните млади тенисисти ще бъдат връчени почетни плакети, както и парични премии, които да им помогнат за подготовката и участието в международни турнири. Наградата е на името на професор доктор Лъчезар Тоцорков. Тази информация се разделяме. Не пропускайте синоптичната ни прогноза, за да разберете какво време ни очаква през почивните дни. Още новини търсете в страницата ни във Facebook, както и в канала на Телемедия в YouTube. През новата седмица новините ще научавате от Величка Ачева. От екипа ни са пожеланията за спокойна вечер и приятни почивни дни.